Уважаеми зрители, намираме се на борда на яхта Хигия, а вие сте с 18-ти епизод от втори сезон на видеоподкаста Лакърди от кокпита с мен, Емо Яломов. В следващите минути ще си говорим за ветроходство с господин Ангел Дипчиков, шкипер на яхтата. Здравей, познаваме се отдавна и мисля, че може да си говорим на ти. Разбира се, Емо, благодаря за поканата и искам да изкажа, ако може да ми позволиш, една благодарност за това, което правиш, не само за общността, която е сравнително малка, ветроходната ми общност, но успяваше да увлечеш много повече хора за това какво се случва в морето, така че благодаря. И аз те благодаря за оценката. За някой ще прозвучи странно, че Медицинския университет развива ветроходен спорт, но всъщност това е факт от 2015 година. Първоначално студентите са наемали яхти под наем, за да участват в ветроходни регати, а 2 години по-късно университетът вече закупува и 3 лодки, една ветроходна и 2 моторни. Кажи ни, как се роди идеята за създаването на този отбор, за закупуването на лодките? Идеята за въвеждането на спорт ветроходство в Медицинския университет Варна от доста години, още преди 2015 беше чисто като идея. През 2015 пилотно се започнаха курсове по ветроходство за студенти от Медицинския университет, като интересът беше доста голям. В един момент се оказа, че интересът е толкова голям, че не можем да намерим достатъчно лодки, които да наемаме, тъй като през сезона нормално лодките са заети. В един момент тогавашното ръководство, на което можем да изкажем една голяма благодарност за това, което направиха, позволиха всъщност това нещо да се случи. По тяхна идея и по тяхна реализация това нещо в момента е факт. Разполагаме всъщност с ветроходна яхта Хигия, на чието борд сме в момента, и моторна яхта Панацея, които бяха закупени през 2017 година, като моторна яхта Панацея се занимава основно с медицинско осигуряване покрай състезания, ветроходни, плувни маратони, включително наскоро Варна галата осигурявахме, повечето български регати също са осигурени, лодката е оборудвана с абсолютно пълно медицинска апаратура, която при, не дай си Боже, някаква ситуация, нали, може да се отреагира навременно в всякакви ситуации. Като на борда на лодката, освен капитана, има и екип от лекар, анестезиолог и медицинска сестра, обучени да могат да правят точно това. Третата ни лодка Таласа, тя всъщност беше дарение. Тя не е закупена, а беше дарение от да кажем, наш колега, който беше част от университета но в момента, в който се видя, че се поема подобна инициатива, човека просто реши да помогне. Като флотилията е доста така разнообразна, занимаваме се също и с организираме, освен спорт ветроходство за студентите, организираме и курсове за капитанско право. Имаме различни дейности, свързани с изследвания на морската флора и фауна от катедрата по биохимия. Студентите по медицина на бедствените ситуации също идват и морска медицина също посещават лодките, като нагледно могат да видят във всяка една ситуация какво и как трябва да правят на море. Да ми кажеш по какви критерии подбираш екипажа си и колко души са преминали през тази лодка? Опитвам се да не налагам граници. Вратите са ни отворени за абсолютно всеки един студент на университета, който иска да опита нещо различно и нещо ново. Морето си е враждебна среда и наистина това не е за всеки. Спорта е малко по-екстремен. Има моменти, в които изпадаме в ситуации, които не се понасят от абсолютно всеки. Чисто и като физиология, не всеки му понася и морето от гледна точка на морска болест и подобни. Но като цяло подбора е естествен. Не се налага на някой да му казва ти ела или ти не дей да идваш. Създаването на екипаж, който да бъде конкурентно способен в условията на регатно каране, а не просто туристическо круизно каране, е огромно предизвикателство и всъщност се опитвам да създавам не просто екипаж, ами да създавам семейство, да създавам приятелства, да могат хората, освен на борда, да бъдат приятели в живота. И в последните години това нещо се получава. За съжаление, имахме така няколко години, в които доста
Занемарихме цялата дейност покрай пандемията от COVID-19, но в момента отново се завръщаме, като около 20 на човека в момента има, които идват и са част от целия отбор. Като цяло, точната бройка на хората не мога да ти кажа, но е доста 100 човека. На сезон може би по около 100-150 човека минават през лодката. Повече български или чуждестранни студенти проявяват интерес? Виждам, че на борда под ветрилата има и момичета. Интересът от чуждестранните студенти е много голям, тъй като нормално в цяла Западна Европа и от цял свет, всъщност, откъдето са нашите студенти, те са свикнали да спортуват. И възможността да се докоснат до ветроходството, тъй като е малко по-екзотичен спорт и нещо, което не са практикували повечето от тях, е невероятна. Имаме доста чуждестранни студенти, но в отбора, предимно ядрото на отбора е от български студенти, тъй като през летните месеци, когато всъщност е активният сезон, регатният ни сезон, имаме недостиг на чуждестранни студенти, голяма част от тях се прибират по родните си места. Но така или иначе смесени са екипажите, имаме и чуждестранни студенти и български. По отношение на дамите, ако трябва да сме архаични, има една поговорка, че жена на борда носи нещастие, но пък от друга страна може да носи и много щастие. Това е в кръга на шегата, разбира се. Не е чисто мъжки спорт. Това, което е широко прието, че повечето спортове, нали, има дамски, има мъжки спортове, особено на по-круизно състезателни лодки, е абсолютно прекрасно да има и дами на борда, тъй като има позиции, които могат те да обслужват по най-добрия начин. Само преди броени седмици изцяло дамски екипаж завърши регата ЕГЕ 600. Абсолютно. И то съставен от българки. Така че виждаме вече, че има амбиция все повече и повече жени да се включват към този спорт. Пожелавам на част от моя екипаж някой ден да е част от екипажи, които се включват, и чисто женски екипажи, които да се включват в подобни инициативи. Невероятно представени и поздравления на дамите. А има ли преподаватели, които се пробват под ветрилата? Имали сме подобен опит, идвали са, качвали са на лодката, опитвали са, но както казах, не е за всеки. И чисто физически, и чисто физиологически, нали, не всеки успява да се впише в цялата обстановка, но да, имали сме подобен опит. Какви качества и умения придобиват обучаващите се студенти при тебе и колко често излизате на тренировки? Особен въпрос от гледна точка на това, че ветроходецът трябва да разбира от почти всичко. Условията, при които плаваме на ограничено пространство, брой хора, нали, които няма как просто да напуснат и да се тръгнат. Всъщност не знам дали знаеш, но това е един от спортовете, в които психологията е намесена в голяма степен. И може би едно от най-основни нещата, които са важни, за да може да се получава карането под ветрила, е работа в екип и доверието и в голяма степен отговорността. Както има една приказка, на борда един човек мисли за всички, това значи всички мислят за теб. Така че може би отговорността е най-важното нещо, което се възпитава в студентите. А колко често излизате да тренирате? В зависимост от заетостта, тъй като все пак са студенти по медицина, докато им приключи сесията, сезонът не е чак толкова дълъг, но пък включително и по време на сесията често правим тренировки с цел да могат да разпуснат по някакъв начин, да избягат от тежката наука, с която са захванали, да могат да продължат после с по-свежи сили. А имало ли някакви опасни моменти, някакви по-критични ситуации, в които сте изпадали по време на състезание? Разбира се. Няма човек в морето, който да е нямал подобни ситуации. За щастие всички подобни ситуации са завършвали по най-добрия начин. Само единствено с частични материални повреди, но никога до момента не сме имали
наранявания или нещо подобно на борда, като това е част от спорта. За съжаление няма как да предвидим абсолютно всичко, което ще се случи в морето. Понякога условията се променят в рамките на 15-20 минути генерално, така че следваме всички принципи на безопасност и гледаме да правим най-доброто, за да нямаме инциденти. В крайна сметка всичко това, включително и регатното каране, трябва да следва едно единствено правило и то е безопасността на борда. Не сме от хората, които имаме болни амбиции да печелим състезания. Да, всяка една победа е сладка, обичаме да печелим състезания, тъй като всъщност един от най-неопитните екипажи всъщност може би е нашия. Така че всяка една победа, дори и трето място, за нас е привилегия, но безопасността е на първо място винаги. Само спомена за победите, наистина, коя е била най-сладката победа? Най-сладката, може би 2019 година на държавното първенство за килови яхти, което се проведе във Варна. Като тогава завършихме втори в нашия клас, което беше страхотно постижение, като само на точка преди първия и всъщност последната гонка беше решаваща за цялата регата. Но обстоятелствата бяха такива, че не успяхме да я вземем, но дори второто място тогава може би беше най-сладката победа. Рете да зададем и няколко въпроса към студентите. Първо ще ви помоля да се представите. Казвам се Петя Стоянова и съм 6-ти курс, специалност дентална медицина. Аз съм Хачик Вържабедян и съм трети курс, специалност медицина. Кое ви накара да се запишете за обучение по ветроходство? Ами по принцип аз капитан Ангел Дипчиков го познавам още от преди да вляза в университета, но поначало аз съм тенисист и цял живот съм се занимавал с тенис на корт. И откакто влязох в университета, първоначално бях в отбора по тенис на корт. И когато капитан Ангел Дипчиков разбра, че уча медицина, ми предложи да се кача на яхтата и когато за първи път се качих, все още не бяхме в регатни условия, а беше само тренировка и още от тогава ми хареса, а първата регата, която участвах, беше Channel Cup Варна 24-та година и още от първия старт така плени сърцето ми морето и разбрах, че това е нещо, с което искам да се занимавам. Моя приятелка на име Възкресия всъщност практикуваше спорта от известно време и тя всъщност ни сподели колко е забавно на ветроходна яхта Хигия, разказва ни за отбора, за всички преживявания и така всъщност тя вдъхнови мен и моята приятелка Дърго и така решихме и ние да пробваме спорта. Много ни хареса още от първото плаване и до ден днешен гледаме почти да не изпускаме регати, така че и ние намерихме вдъхновението в морето. А помага ли по някакъв начин ветроходството на обучението по медицина? Мога да кажа, че ветроходството най-много помага за това да разпуснеш, например, между изпитите в някоя тежка сесия или да намериш малко почивка от всички ангажименти, свързани с университета. Със сигурност е нещо, което ни помага не само в самото обучение, а и в това чисто като хора да станем по-добри и да мислим един за друг, защото на яхтата ние сме едно. Ами както колежката каза, да, помага ни за това, че може да разпускаме по време на сесии, по време на тежки изпити и да намираме утеха в морето. Какви спортни цели се поставяте като екипаж? Целите, които си поставяме като екипаж, са да участваме в все повече регати, съответно да имаме призови места, да бъдем сплотени и винаги да се забавляваме. Спортни цели не бих казал, по-скоро нямаме някакви амбиции, както и малко по-рано казах. С опита на екипажа идват и постиженията, така че тренировки, упоритост и гледаме само напред, като резултатите идват след това, след като вече всички са достатъчно подготвени, така че целта ни в момента е максимално подготвен екипаж. Уважаеми зрители, това беше всичко от 18-ти епизод от втори сезон на видеоподкаста Лакърди от кокпита с мен Емо Еламов. Видяхте, че когато има желание, всичко е възможно. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал, както и да харесате страницата ни в Facebook. Както е казал Франц Кафка, в живота всичко отминава, освен желанието да се събуждаш край морето.